Здравейте хора! Днес реших да се поглезя с процедура за лице в центъра на Дерма Експерт. Като за да се поглезя пълноценно, преди това ще си направя матча лате, за да събудя спокойната си енергия. За целта ми трябва чаван, сито и матча на прах. Нашата матча е от Япония, церемониален грейд в ярко-зелен цвят, от която слагам една лъжичка, приблизително около 1 грам, и я пресявам през сито, за да се разчупат бучките и да се получи по-гладка кремообразна напитка. Ето вижте как изглежда добре пресятият прах от матча. Добавям топла вода, като е важно температурата да не е повече от 80 градуса, за да не прегори матчата, и след това разбърквам. Докато матчата ми не изглежда така. Ще прелея разбитата матча в чашките ни за изпът на хамелеон и днес ще се поглезя с 15 мл от домашният ни сироп с тиква, pumpkin spice сироп, който освен тиква има джинджифил, канела, бахар и така нататък. Аз пия своето матча лате с овесено мляко на Minor Figures, топлям го на около 55 градуса и вуаля! Моето матча лате е готово. А пък за моята сладка козметичка ще направя капучино с канела и ябълка, отново с домашен сироп. Слагам им капак и ги слагам в холдър за изпът. Слава богу, центърът на Дерма Експерт се намира в съседния вход в същата сграда, в която се намира Hangout, така че ще са пресни и топли докато стигна. Слагам си тренчколта и се запътвам към Дерма Експерт. Вижте кой ме посреща. Ето я Йоанка, която ми маха от терасата. Още от входа ми мирише на етерични масла и моята дзен енергия вече се активирала. Да, в студиото мирише просто уникално. Ето мен, ето я и стаята, в която днес ще ми правят процедура. С Йоанка си поприказвахме, изпихме си напитките и е време вече да се подготвям. Свалям бижутата, свалям обутушките си, обувам пантофите и се настанявам на леглото. Ето показвам ви как изглежда кожата ми преди. Тук разбира се съм с грим и сега ще използваме първият продукт върху кожата ми, който е с цел дегримиране. Това е олио, което мирише невероятно и докато ми маха грима, Йоанка също ми масажира лицето, което е толкова приятно. Ето го и вторият клензинг продукт, който съдържа мед, бадем, етерични масла и иланг-иланг. Мисля, че в някакъв момент просто се унесох и леко заспах. Така че не си спомням какво точно слагахме по лицето ми. Като освен лицето, Йоанка също ми масажира шията, зоната около шията, горната част на гърба и раменете. Както знаете, такъв тип масажи са много полезни за кожата, особено ако искате да забавите стареенето й. Още един скин чек, в който ви показвам кожата ми след всички масажи, които видяхте до сега. Сложихме скраб на ето тази зона, тъй като тя е зоната, на която не слагам ретинол и както виждате не се е зачервила като останалата част от шията. И сега любимата ми част, маска за лице, която се нанася навсякъде и се остава да се втвърди за 10 минути, като се запечатва дори и устните и клепачите. Слага се, разбира се, и по шията. И така Йоанка ме остави да поседя с маската с 10 минути, през които аз отново заспах и се върна, за да ми я отлепи. Също толкова приятна процедура. Ето я кожата ми след маската. Ако преди това имаше леко зачервяване, сега след нея няма никакво. И сега е време за ето това озаряващо масло с растителен биоретинол, което интензивно подхранва, ревитализира и възвръща естественото сияние на кожата. Вижте просто как сияе. Сега ще ви покажа и на естествена светлина, тъй като не сложих фондютен. Въобще не слагах фондютен следващите няколко дни, понеже просто кожата ми сияеше. И между другото няколко момичета познаха веднага, че съм си правила нещо на лицето. Ако и вие искате да си направите процедура за подмладяване, релакс, блясък и сияене или просто да се поглезите, то Дерма Експерт е вашето място. Това е!